От Възраждане, които бяха инициатори на отделянето на следствието от прокуратурата, са на мнение, че текстовете в Закона за съдебната власт, които президентът върна, осигуряват независимостта на службата. След като поехме тези ангажименти през 2009 година, направихме следствието зависимо напълно от прокуратурата, какви са резултатите? Всички вие виждате резултатите. Прокуратурата овладя следствието и го използваше за най-различни политически поръчки. От ГЕРБ СДС призоваха за повторен дебат относно промените в Закона за съдебната власт. Имаме от парламентарната група на ГЕРБ отправено и питане до Конституционния съд, от който очакваме произнасяне по въпроса. Считам, че ролята на следствието на прокуратурата следва да бъде детайлно разгледани в хода на подготвената конституционна реформа. Повторно разглеждане и по-детайлен анализ искат и от Продължаваме промяната Демократична България. Не може просто много бързо, между първо и второ четене, да се правят такива огромни промени, така че ние ще призовем и другите партии, сега като имаме това вето, да минем през цялостния процес. От Коалицията на промяната обявиха, че вече започват разговори за конституционна реформа с всички политически сили в Народното събрание. Целта – да се премахне ролята на главния прокурор. В момента се обследва от наша гледна точка, примерно изцяло премахването на главния прокурор като длъжност. И се следи сега с конституционалистите да се види дали премахване или огромно урязване. Оказва се, че освен ГЕРБ и ДПС, с които досега от промяната водеха разговори, единствено БСП е получила покана за среща за конституционните промени. Събрахме нашите колективни органи, Изпълнителното бюро и парламентарната група и имаме решение. Да не участваме в предварителни разговори, когато в Комисията по Конституция бъде внесен проект черно на бяло, официален, тогава ще се произнесем по всеки текст или ще правим нашите предложения за допълнителни текстове. От Възраждане изразиха желание за дебат по промени в основния закон и урязване на правомощията на главния прокурор. Има такъв народ също са готови за разговори, но са твърдо против готвените промени от Коалицията на промяната. Не можеш да премахнеш функцията главен прокурор и длъжността главен прокурор през обикновено народно събрание. Това става единствено чрез Велико народно събрание. А като ги гледам, не са се засилили в посока на Велико народно събрание. Затова ние имаме по-конкретно предложение, което минава и през обикновено народно събрание, а именно фигурата на главния прокурор да се избира мажоритарно и пряко от народа. Промените в Конституцията, готвени от втората политическа сила, ще бъдат оповестени още следващата седмица.